Нека да посрещнем на сцената Николай Кръстев с изпълнението му на Гайда «Бавна мелодия». Идва ред на Народно читалище Рив Джанин, село Глогово, община Тетевен. Yeah.
срещнем на сцената Ивелина и Тоника Андреева с песента «Китка песни», както и «С нощи саках». Thank you.
Следващите ни участници са от село Кардам. Основно училище Христо Ботев, детска фолклорна група Кардамче. Те ще ни изпълнят Изгряло ми ясно слънце и Недоленетке. Следващите ни участници са от град Дългопол, народно читалище Иван Вазов. Те ще ни изпълнят тракийски танц на игра и детски игри. Thank you.
Женела е Ганка, ще чуем в изпълнение на Галина Куманова. Сега вече идва редът на Галина Куманова с Женела е Ганка. Първата изява на ансамбъл Изворче е надиграване в тичешката.